природата ни е да се грижим. А грижата започва от малките жестове и малките стъпки, които правим всеки ден. Затова ние от Девин правим още една стъпка. Малка за теб, но голяма за всички нас. Новата бутилка Девин, направена от бутилки. Вероятно знаеш, че всички бутилки на Девин могат да се рециклират. Когато ти ги изхвърлиш разделно, те се разпределят и сортират, почистват и рециклират. Бутилките са готови за нов живот. Новата Девин бутилка е направена от 100% вече рециклиран материал. Защото краят на една бутилка е началото за друга, за да продължиш да се хидратираш и да се включиш в кръга. Чистата вода се грижи за теб, ти се грижиш за природата, която ни дава чиста вода. Девин – чиста вода от сърцето на Родопите в бутилка, направена от 100% рециклирани бутилки. Включи се в кръга на Девин, заедно за по-чиста природа.